Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. България вече е в Шенген по въздух и море и това е постижение за страната ни, най-малкото защото е предпоставка за постигане на пълно членство. Отделно от това, у нас бяха реализирани конституционни промени, свързани с института на служебното правителство и съдебната система. Част от тях са подложени на атака в Конституционния съд, включително и от президента. Днес мой гост е доцент Светослав Живков от Софийския университет Свети Климент Охридски. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на доцент Светослав Живков. Добър вечер. Благодаря ви, че приехте поканата ни, доцент Живков, и сте тази вечер в студиото на Военния телевизионен канал. Започваме с темата за Шенген. Вие като академичен изследовател, преподавател, като човек, който работи с млади хора, как оценявате ситуацията в момента? Влизане по въздух и море с очакването до края на годината да се постигне пълно членство. Да, вижте, има известно разочарование от това, че ние така половинчато влизаме в Шенген. Очевидно, по-важните за нас сухопътни граници за сега стават отворени. От друга страна, трябва да кажем, че в края на краищата, това, както и вие го определихте, един успех, макар и частичен успех. Да, вярно е, че по-голямата част от българския бизнес, от трафика, включително на туристическия, на хора, той минава основно по сухопътните граници, но наистина това е една предпоставка или стъпка, най-малкото към отваряне на сухопътните граници. Напълно неутрална гледна точка погледнато, след като ситуацията българската ще бъде, ние ще бъдем в по-добра при всички случаи ситуация след март, отколкото бяхме миналата година, да. Значи трябва да оценим това положително. Сега други въпроса, разбира се, че самото ни включване по този начин чрез въздушните и морските граници в Шенген не гарантира на 100%. Да, в някаква степен е предпоставка. Би било така улесняващ фактор нашето пълно присъединяване към Шенгенската група, но за съжаление няма как да имаме 100% гаранция. Да, и това е така. Което, разбира се, не трябва да означава, че да. Това да ни води до някои много песимистични нагласи. В края на краищата, макар и частично, още една стъпка от тази прословута българска евроинтеграция беше направена. Сега, като оценяваме това постижение, не следва ли да имаме предвид и обстоятелството, че нашата страна успява да се справи с позицията на Нидерландия? Това беше една дългогодишна позиция, която тази страна имаше по отношение на нашето членуване в Шенген, и особено като се има предвид как се разви в последните месеци вътрешно-политическата ситуация там. Сякаш поводите за песимизъм изглеждаха повече, но въпреки това до някакво развитие, макар и свързано само с въздух и море, се стигна. Разбира се, това е много важно, защото австрийското вето сравнително отскоро, да. Нидерландското беше всъщност по-големия проблем. Сега, разбира се, и той касаше България, не да, България и Румъния взети за. А сега трябва да отчетем, че хипотетично е възможно Нидерландия да се върне към позицията на вето, когато става дума за сухопътните граници, но чисто прогностично това е по-малко вероятно някакси. Това би компрометирало, би поставило в една конфузна ситуация самата холандска, нидерландска дипломация. Разбира се, освен ако ние не дадем някакъв повод с така, някакви тук скандали или сериозни проблеми, след като влезем в така морските и в сухопътните, т.е. спощавайте морските и въздушните граници. Сега, тук трябва да отчетем и друго. Ние трябва да продължим да си вършим нещата както трябва да ги вършим. Ясно е, че България ще бъде под много сериозен мониторинг. Тук ще дойдат допълнителните части от Frontex, за да постигнем, така да се каже, пълния успех. Както се казва и в спорта, трябва тези индикатори, които можем да ги контролираме, да се опитваме да ги контролираме. Това, което зависи от, не зависи от нас, разбира се, това е съвсем друг въпрос. За съжаление, трябва да отчетем, че ситуацията, ако щете и социално-политическата в Австрия,
понеже се очертава тази австрийска опозиция като проблем. То, не е ако много, става дума за изборите в самата страна, те са през октомври. Те са през октомври и от тази гледна точка трябва и това да имаме предвид, че има известен риск тази вътрешно-политическа ситуация в Австрия да повлияе негативно. В края на краищата там антисистемната формация, дясната партия на свободата, трупа доста сериозен резултат. Едва ли ще бъде водеща управляваща сила след изборите, но е твърде възможно да се върне като коалиционен партньор. Да. И това ще бъде сериозен проблем за нас. Така, Но това е извън, как да кажа, извън така индикаторите, които ние можем да контролираме. Да, това е вече въпрос, който може би в по-големи детайли би могъл да бъде коментиран или анализиран през октомври в месеците към края на годината. Сега, така свикнали сме да говорим за съществуващи изисквания за влизането в Шенген, за това, че чисто технически те критерии сме изпълнили отдавна. Но Шенген е и доверие. Може би Шенген е най-вече доверие от Сендживко. В този смисъл това влизане, макар и по въздух и вода и море само на този етап, означава ли, че като страна вече имаме в по-голяма степен доверието на съюзниците ни в Европа? Да, със сигурност. Това е още повече пак предвид отпадането на холандското вето и този австрийски компромис означава, може да не 100% доверие, но важно е обаче от тази гледна точка това доверие ние да го защитим, т.е. да го да не се изложим, грубо казано, да покажем, че това доверие е заслужено и не е дадено в някакъв аванс. Защото наистина все пак по-важното решение предстои, което е за нас именно включването ни в така пълно с сухопътните граници. Нали, това, че сме в пакет с Румъния до някъде, разбира се, и положително. Ние сме съседки. В това отношение можем да си помагаме. Разбира се, имаше изказване. България вече все пак стъпваше. Се чува нейната дума там най-малкото. Ще може по-ясно да отстоява своите позиции. Как трябва да подходим според вас по отношение на така гаранциите за охрана на нашата граница, която е външна за Европейския съюз? Вие вече казахте, че така Frontex ще се ангазира в по-голяма степен с този процес. Питам ви по този начин, защото връщайки се назад в годините си, помня, че имаше така министри, имаше и един вице-премьер, сега няма да влизам в детайли тук, защото все пак сме военен телевизионен канал и заниманията ни не е да политизираме нашите разговори, но имаше такива хора от изпълнителната власт назад във времето, които дори твърдяха, че нямаме нужда от Frontex, когато става дума за охрана на нашите граници и че страната едва ли не сама трябва да се справя с това и наличният капацитет бил достатъчен. Вижте, това до голяма степен са приказки за вътрешно-политическа консумация. Да. Аз не съм експерт по опазване на границите и не мога чисто експертно да кажа можем или не можем. Но в края на краищата всичко това е част от голямата дипломатическа игра около влизането на допускането така пълноценно на България в Шенген. Ако това е едно от условията, в края на краищата аз мисля, че цената си заслужава. Да. Тоест, не правим някаква, кой знае каква жертва с допускане. Да. С това допускане. Така че това е моето мнение. По-скоро смятам, че това изказване наистина било тук в контекста на вътрешно-политическите борби между партиите, стремеж за затвърждаване пред електората и така. Така, конституционните промени. Вие виждате ли най-напред, така да ви попитам за тях, виждате ли някаква връзка между самите промени и целта, която страната имаше и продължава да има за пълното влизане в Шенген, тъй като може би наистина стана вече дума за доверието, за да бъде то гарантирано, може би наистина институционалното функциониране на страната така би могло да се подобри. На пръв поглед няма връзка, чисто формално няма, защото България
от гледна точка техническите искания ги е покрила отдавна. Значи това не е някаква наша хвалба, факт е, но и вие хубаво поставяте въпроса за доверието, защото извън чисто техническите искания, очевидно е, че останалите наши партньори трябва да имат доверие, и то не само като правителства, а и като общества. Нали, примерно австрийското общество да бъде убедено, че ние може да бъдем надежден така партньор в Шенген. И мисля, че много точно казвате, да ви кажа, защото правителствата се смеят, обществата остават. Да, те са всъщност устойчивите. Устойчивите, да. Другото, което е, ние в края на краищата тези промени целят, независимо как ще ги оценим, дали като така достатъчно добре аргументирани, дали полезни или не толкова полезни, но все пак целта на тия, т.е. насоката е да се засили върховенството на правото в България, принципа на върховенството на закона, поне част от тях са в тази насока. Сега, разбира се, тук е вече много важно и точно как ще реагира и Конституционния съд, дали каква част от тия промени, дали всичките ще останат, дали няма да останат, и което е още по-важното, защото ние можем да допуснем, че част от... Аз не съм юрист, но все пак можем да допуснем, че част от промените ще отпаднат, т.е. Конституционния съд ще ги отмени, друга част няма да ги отмени определено. Важно е това, което ще остане, как ще функционира. Защото, както е всеки един закон, и това е особено важи за Конституцията, ние може на теория да имаме най-идеалния закон и най-идеалната Конституция, но тя малко или много преди да влезе в сила, ние можем само да прогнозираме какви ефекти ще дава на терен. Трябва вече да влезе в оборот, така да се каже, да започне нейното прилагане, за да се види тя полезно. Това ще бъде компетентни хора, които да могат да я прилагат сполучливо. Да. Сега, то се очаква, доколкото аз разбирам, произнасянето на Конституционния съд да се позабави така, може би към 6 месеца. Рано е просто да говорим за евентуални негови решения. Нали, моята идея тази вечер с вас е да коментираме конституционните промени, такива каквито те са към момента, по начина, по който са гласувани от Народното събрание. И най-вече на мен до сега, да ви кажа, ми правеше впечатление една такава особеност, че според член първи България е парламентарна република, нали, република с парламентарно управление. Но въпреки това Конституцията, въпреки все пак тя налагаше ограничения, но позволяваше в определени ситуации да има управление без парламент. Служебно правителство, което управлява до произвеждането на следващи избори, и през в повечето случаи и в по-дългия период от тези периоди не е имало парламент. Не беше ли нонсенс това, въпреки тези детайли, които назовавам, доцент Живков, не беше ли нонсенс в парламентарна република да е възможно управление без парламент? Да, тук може да има две гледни точки, разбира се, чисто формално юридическа и така да кажем политико-правна или политологическа. Аз не съм юрист. Да. Като политически анализатор, като политолог в някаква степен мога да коментирам това, защото е пълно без да е нарушена буквата на Конституцията, разбира се. Цялата тази ситуация беше в абсолютен разрез с идеята за парламентарно управление. Сега, що се отнася до, независимо какъв е президент, нали, на някой се харесва, на други не се харесва. Да, ние говорим институционално в случая. Въобще нямаме каквито и да било личности. Да, едни практически безконтролни, не е точната дума, политически безотговорни правителства. Да. Отговорността може да се носи в една република или към президента, или към Народното събрание. В случая тези правителства се назначават и уволняват от президента, но няма Народно събрание, което изобщо да санкционира, както в Съединените щати, примерно, окей, там секретарите се назначават от президента, но там пък няма случай на разтуряване на парламента. Но това е съвършено различна институционална. Сега, двете гледни точки, едната, която е в полза на тези изменения, която аз поделям, това няма да крия, че всъщност тук нямаме нарушаване на държавното устройство, изменение на държавното устройство, а всъщност едни клаузи, които затвърждават именно този така философията на този член първи, който е водещ, именно парламентарното управление. Тоест, това е промяна, така да го кажем, в подкрепа на парламентарния характер на държавата. Другата гледна точка, по-скоро условно ще ги разделим на политологическа и юридическа, това е много условно казано. Някои юристи твърдят, че тези промени не трябва, могат да минат само през Велико Народно събрание, защото те променят държавното устройство. Как го
променят, като отнемат така правомощия от президента. Е, дали но държавното устройство е, че България е парламентарна сега република. Отчитаме и другата гледна точка. Да. Сега вече тук трябва да се влезе в един много сериозен спор, какво е, що е то държавно устройство. Влиза ли президентската така в края на краща, ние разделението на властите, класическото е, ние знаем от учебниците, още законодателно, изпълнително, съдебна власт, президента не е нито една от трите власти. В българския случай той не е нито една от тези власти, да. Гледни точки различни, ще видим. Органът, който наистина взима решенията, е Конституционния съд. Това е по самата Конституция. И вече аз не се наемам да прогнозирам. Ние ще имаме и нов състав, т.е. Така обновяване на Конституционния съд. А и вие, както казахте, тези 6 месеца в края на краищата, дори да има нещо, което да се отмени от измененията, те ще бъдат напълно легитимни, ще се изпълняват до решението на Конституционния съд. Кратко прекъсване, след което се връщаме в студиото и продължаваме разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговора в студиото с доцент Светослав Живков, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Сега помня доцент Живков, т.е. силно е да кажа, че помня, защото това е било през 1993 година, но съм чел една лекция на знаменития френски и европейски конституционалист и политолог, между другото Морис Дюверже. Тази лекция е изнесена в Софийския университет. Между другото и до ден днешен тя е достъпна в интернет пространството. В тази лекция Морис Дюверже определя България именно като полупрезидентска система, независимо от текста на член 1. Аргументите му са част от тях беше това, което говорихме и в първата част на предаването, свързани именно с тези правомощия на президента, макар и възможни да бъдат прилагани само в определени ситуации. В този смисъл не е ли било ясно още през 1993-та да ви попитам, така че ще дойде момента, в който ще бъде необходимо да се изясни, така да се каже, формата на държавно управление в България или да е изцяло парламентарна или в президентска посока. Да, вижте, първо нека да кажа за самия Морис Дюверже, че факта, че е толкова цитиран, той е още от 50-те години, даже от 40-те години е така изследовател, 60, 70, 80 години по-късно той продължава да бъде цитиран. Да, разбира се, някои от неговите тези вече са ревизирани, особено там за връзките между изборна система и партийна система, и те още през 80-те години бяха частично ревизирани, но безспорен авторитет. Сега нека да добавим, че извън тези по-големи правомощия на президента. Един друг аргумент за това, че ние сме полупрезидентска република е прекият избор на президента. Uh-huh. Не казвам, че съм безусловно зад този аргумент, но съществува, използва се и това нещо. Други въпрос е, че когато Дюверже така изгражда своите концепции за полупрезидентската република, той има най-вече предвид, разбира се, френския модел на Петата френска република. Той тези неща ги пише буквално 70-те 80-те години, докато след рухването на желязната завеса се появиха така, няма да ги нарече точно хибридни политически модели, но факт е, че голяма част от новите демокрации са по-скоро парламентарни републики, но с така по-сериозни правомощия на президентите спрямо класическите парламентарни републики, тип Италия, тип Федерална република Германия, ако щете, дори тип Гърция. Mm-hmm, да. Сега, това има много причини, дълга е тази тема. В някаква степен, тъй като първите президенти на повечето места след рухването на комунистически режими бяха така от демократичния, така, да го кажем, спектър, те самите работеха за по-големи правомощия на президентите срещу едни парламенти, които поне в българския случай знаем, че се доминираха от бившата комунистическа партия, поне Великото народно събрание 90-та година. Сега, дали 93-та година някой е прогнозирал, мисля, че не. Значи, нека да кажем, че в България 90-те години имаше съвсем други проблеми. Да, това е безспорно. Социално-икономически и всякакви други. Сякаш тогава служебните правителства бяха на по-голяма висота, които ги имахме и на Рене Тенджова, и на Стефан Софиански, или може би, понеже редовните
правителства търпяха много тежки критики за своите управления и това на Беров, да не говорим за онова на Виденов, някакси служебните правителства изглеждаха като така носители на стабилност, на напредък. Нека да кажем, че служебния кабинет на Софиянски в края на краища чисто технически при него тръгнаха така процесите на евроинтеграция. Да, нали, другия въпрос е, че и без него вероятно щяха да тръгнат. Не мисля, че през 93-та някой е така смятал, че ще стигнем до тези проблеми. Най-малкото не сме имали поводи за такива преценки, но е факт безспорно, че понякога законите и конституциите имат скрити дефекти в себе си, които се проявяват след дълги години. Даже аз не ги бих нарекал и дефекти, а по-скоро специфики. Да. Защото в края на краищата, пак връщаме се на тази тема, един закон може да изглежда чудесно, може да изглежда перфектно, да е съвършено гледна точка теорията, но е важно той как ще взаимодейства с политическата и социално-икономическата среда. А тази среда е изменчива среда. Да. България беше една 90-те години, сега е съвсем друга. Може би имате предвид, казвайки така и за, така за политическото измерение на този въпрос, че съвсем различен тип беше партийната ни система през 90-те години. Тогава имахме по-големи партии, по-малко на брой. Да, сега не беше толкова фрагментирана, имахме така наречения двуполюсен модел. Наличието на такъв двуполюсен модел ограничаваше хипотезите на да не се достига до парламентарно мнозинство. Всъщност ние служебни кабинети имахме не защото правителствата нямаха доверие в мнозинството, така депутатия. Те реално падаха поради така, извън, да, и извън парламентарен натиск. Нали, да, най-ясният пример, 97-ма година в края на краищата БСП нямаше никакъв проблем с парламентарното мнозинство. Докато сега случай е съвсем друг. Да. Сега правителствената нестабилност, тя е в това отношение, трябва да кажем, че ние сме по-модерни, защото както и в Западна Европа, така и в България, правителствата падат не заради тежки икономически кризи, и хиперинфлации и така, просто защото понякога в парламента политическите играчи влизат в кавга и така играят своите игри и това довежда до понякога до такива ситуации, които ние гледаме и в много други държави в Западна Европа. Така, да споменем и това, че вие казахте вече за нали, обжалването на тези, на част от тези промени пред Конституционния съд. Пак да напомним, неговото произнасяне се очаква след доста наброй месеци. Обжалването от парламентарни групи така в някаква степен е разбираемо. Но в случая така бих искал да ви насоча вниманието повече към обжалването, което така президента направи към Конституционния съд. Основно в така неговото обжалване са включени промени, свързани с точно с института на служебното правителство. Почти няма такива, които касаят промените, свързани с съдебната система. Това ли е правилния от институционална гледна точка ход, доцент Живков, предвид на това, че президента има възможност за законодателна инициатива, когато става дума за конституционни промени, която в тази ситуация той можеше да използва. Така е. Ние така и до ден днешен не сме видели този проект за изменение в Конституцията, който президент обяви, да, че още 2020 година беше заявен. Да, и там едва ли не се чакаше падането на това, че го има. Кабинета Борисов. Да. Както и да е. Вижте, сега, дали е правилно? За мен не е, разбира се, това правилният подход. От друга страна трябва да кажем, че президент е в пълното си законово така... Да, тази гледна точка е както, такава спорна. И вие много хубаво казахте, че понякога, даже много често, всичките тези действия, връщането на закон, ако щете, ветото, или пък сезирането на Конституционния съд, това са политически действия. Сега, понякога политическите играчи извършват тези действия за чисто така конюнктурно политически интереси. Да, сега това дали е добре или е зле, насякъде по света го има този момент. Да. Включително, ако щете, връщане на закон или сезиране на Конституционния съд с ясното очакване, че няма
няма да се постигне желаното, но по-скоро най-малкото е една опозиционна партия, това по някакъв начин е легитимира като опозиционна. Да. Сега, разбира се, президента не би трябвало да го разглеждаме като опозиционна партия, да, тъй като той по и конституция, пък и по духа на законите трябва да е неутрален. Другият въпрос е, че очевидно българският президент се опитва да бъде някакъв самостоятелен политически фактор, айде да го нарече играч. Да. Нали, очевидно така не е в особено блестящи отношения с правителството. Правителството и с голяма част от парламентарните групи. Да, които стоят за това правителство и да, въобще не само в тези, които неговото стоят. Действие е очаквано. Да. Сега, други въпрос е, че той наистина тук се създава едно впечатление, че в така лично чисто егоистичен план, той, така, той сезира съда само за клаузите, които се отнасят до лично неговите прерогативи, а не примерно за въпроса за правосъдната реформа, да, където сякаш в обществото сред експертите така по-големи критики има, да, в тази насока, отколкото спрямо правомощията на президента. Това е част от политическата игра. Ще видим, разбира се, нали, има една приказка, че решенията на съда не се коментират, а се изпълняват. Да, само че с Конституционен съд всъщност не е съд. Да, това е квази, квази, как го наричах? Ами политически орган. Мисля, че квази съдебна институция, така го наричат експертите. Разбира се, факт е, че той е сбор от съдии, нали, защото да, Конституцията изисква в, така, в него да заседават юристи, но това не го превръща в съд. Да, той да уточним и тук, че всъщност той не е част от съдебната система и в нея, за него има отделна глава в Конституцията. Така е, абсолютно. В някои държави тези органи се наричат съвети. Да. Изобщо не се наричат съд. Ще видим, разбира се, преживим, увидим, както казват. Да. Добре, приключваме по този начин. Благодаря ви за участието тази вечер в нашето студио. Благодаря за вечер ви желая и ще ви каним и за напред. Уважаеми зрители, така приключва тази вечерното издание на предаването Пресечна точка. Гледайте ни на сайта army.media.bg, в YouTube канала на информационния център на Министерството на отбраната, както и в ефира на телевизия Видимо и Невидимо. Приятна вечер!